Какво става, хора? Аз съм Кипър, тук при мен е Кептен Хиро и Део. Да. И жалкият Део. И в момента се намираме в BRPP, техния сървър. Много жалък са. След около 3 минути ще почне евента. И те са ми сетнали фай, колко да мога да покажа, нали, сървър ще какво представлява. Ще кажа няколко думи за сървъра, PvP. Ако сте чули за Battle PvP, нали, нещо подобно на този сървър, просто български сървър. Ево, прав ти. Тук има няколко дупки. О, какво си правя, човек? Много Доста добра, само че... слизам. Има дупка, в която може да се младите и наистина си получила доста добре. Твърди, че я направя с няколко TNT-та и... Чут ли си, бе, то спално заминах заради това. Трябваше да го оправям. Получи се, нали, ми харесва как се е получило лично, тук те мистенца да са бити, глупости, лаги. Покажи яката холограма на спона. Всичко и много ми хареса на мене в самия сървър. След 2 минути евента ще започне и аз, нали, ще снимам, разбира се, на евента. Но преди това, само искам да кажа, че да всъщност евента почна. Евент. След 2 минути. Dame Can Warp евент, за да покажа преди да се съберат всички хора. Горе-долу какво представлява. Между другото ми се е лопно да снимам на 80, на те 120 фрейма, те е по-добре. Тук и те има навсякъде честови, много са, не знам. Вие между другото как, след като ги чупите и вие си имате копиране, нали? Аха. И това те си много сме и ги правим всеки път. Те си ги пускат наляво ясно. След какво говоря, бе? След дроп евента, какво ще е? Ще има, значи, дроп евент, след той jump, sprint, snake, два снейка, ще имаме да правим честове там да намират в момента са 120 човека онлайн, вчера бяха 150, всъщност толкова се макс слотовете. И сървъра е... На колко време сървъра между другото? Месец. Сървър е на месец и според мен е стигнал нивото на доста сървъри. В смисъл, има сървъри, които са по на 5-6 години човек и имат по-малко от 100 човека, а този сървър се разраства бързо, тъй като са се постарали момчетата. Мен лично всичко ми хареса как е билдната. И евента почна. Аз в този евент няма да участвам, тъй като просто това е първи епизод и няма как. Исках просто да говоря повече. Така, Део. Део, мята и букуци. Няма ми кажеш какво да правя. Иначе какво бе? Тук момчетата си чупят. Всичко е доста добре. В сървъра има няколко ларпа, като Warp Base, Battle Dome, Chest, Enchant, End, Event, Faction, Force, Jump, Nether, PvP, Shop, Warp SMS и Spawn, разбира се. Део, много си жалък, честно. Ти им пуска някакви полшанки. Преди, нали, да започне да. Всяки пара малко стилва от честовете. Стилнах ли? Не съм. Не, ако стилна нещо ще го пусна, няма проблем. Как кажи? Няма, то има често са пълни букуци между другото. Да, доста е. В момента са 120 човека отдолу и пълна лудница и по някой път да се върна, това е нормално. И съм забелязал в повечето сървъри, като се съберат толкова много хора на място, крашва даже и се получава огромен лап, пък тук е всичко си нормално, даже брат, аз за хостинг давам 100 лева, бе. 100 лева за хост, гледайте, всички хора се движат, всичко е наред, няма проблеми, лаги. И накрая ми се излиза минус 20 лева и са кефа там. Да, но ясно. Тук и те и... Какво бе? Това сайп ще го убия, брат. Не, мен ми харесва горе-долу. Всичко ми харесва в този сървър. Тук и те... Абе, Део! Те са с меча, какво е бе? Део... Да, ти пък ти помагаш там. В сървъра са два лунера, предполагам, че вие си ги знаете. Део и капитана.
Сега ще го накарам нарочно да изгледа този клип и да чуя как го псувам, брат. Кой? Как стои шапне с 5 меч на честа, в честа, брат. Те ли бе? Ей, Кой го ти е сложил пишеш то админ. Sharpness 5 бе? Един админ беше сложил. Боже. Та... Какво ще да покажа? Да, след дроп евента, който ще продължи доста време и предполагам, че ще паузна, нали, докато всичко се оправи или не знам. Турци с тебе. Ще видим. Според мен да побързате са дори и да стане по-бързо. Не, той като там е бавен, не те. Да, Аз съм малко бавничек. 6 волтов, какво да го правиш? Доста. Между другото, Флая просто ми е пуснат само сега. Аз нямам, нали, някакъв по-специален ранг като модератор или админ. Аз съм Бъдър Склад. Това е най-високия ранг, мисля. Или са бъркал. Да, най-високия. Най-високия, който може да си заплатите и в момента точно, докато се провежда ивента, ще е на Warp SMS. За да им направя малко оборот на момчетата. Тук ти ранг, значи има няколко ранка, чай кит. Аз мете съм седел всички китове. Първият кит е склад, който ви е безплатен. Creeper трябва да си платите. За Wither също, за Ender Dragon, Бъдър склад и March и Ride мисля, че са безплатни или са бъркам. Кои са безплатни? March, последните два и Ride. Да, той всеки месец са разрешени. Да. На кит са разрешени там брони. Да, което е доста хубаво и китовете, разбира се спамват по една седмица, мисля. Значи Wither и Creeper на 5 дена. Да. Значи ранг Creeper е възможно на най-ниска цена. Тя е 2.40, той позволява, нали, Iron Set Pro 3 Fire Pro 1, така, четете си ги, няма да ви чета. Следващия ранг е Wither, той е... Колко пари е Wither, между другото? Той има цена 6 лева, да. Този е 2.46. Ender Dragon е доста хубав Някакво пиша, кой иска сме приятели и някакво на ула са ми пишат 10 човека. Следващия ранг е Ender Dragon. Имаш се една кнопка. На цена 9.60, нали те? Да, 9.60. И тук е който с ранг, Custom Enchants. Къде и Бъдър? Смисъл Бъдър ранг. Зад вертикално на Wither. Къде? Срещу Wither. Да, и срещу Wither е ранг Бъдър склад. Високия може да се правите команди Heal, Craft, Near, Top Head, глупост, всичко. Ender Chest, всичко. Да си проверяте Ender Chest, примерно Ender Chest и лава. Всичко си проверявате. Кита и Protection 4, идеален сет. Всичко абсолютен, които ви може да си го подобрявате, разбира се. Цената е 12 лева, което е напълно нормално. Сега да премине, идвам при вас аз между другото. Тъпа, it's Captain Hero. Я приеми. Мога да дойда. Please feed, умирам. Между другото съм отдолу, той си пуска полушанки глупости. Аре малко... Гледай, какво направи бе? Гледай сега как бягат, много ма радва обаче. Малко спринчи. Гледай. Я ги накарай да бягат в кръг. Ебати туристите. Как се движат. Между другото, докато се чупя честовете, аз ще поговоря за една тема извън сървъра. Мисля, че драмата с Cookie няма смисъл да продължавам. Много хора станаха свидетели на той, какъв е измамник, лъжец, няма да коментирам. Аз съм много големия фен, Казал съм всичко, което имам да му казвам. Да, сега ще вземете сайтенки тук и ще ги дам. Он си гаден, гледай го, Не, чакай. Граде, какво беше? Темпан? Да бе, да. Какъв темп бе направил бана и ти бе? Всичко и... Да, я знам какво да кажа. Аз съм казал какво имам да казвам за него, да прави клипове за мен, да прави какво ще. Той доказа ми какъв е лъжец. Така печели пари бе, ще печели 20 цента бе. Нали? Пича си въобразява за 2 месеца клип, че спечели пари от него. Малко се. Между трябва да си наистина доста жалко да мислиш, че от... Ама не, той от началото на клипа даже каза, че го прави всичко за пари. Разбираш ли?
Еми, той някакъв след през ясно, секунди че е вика. толкова спогад. Не, той през 10 секунди вика, хей, пет имаш, печеля пари, аре, давайте, печеля пари. Давай, да, в смисъл жалкар, да. Няма смисъл да коментирам, сега няма да разделям темата тук и те, сървърчето. Та показах VSMS, сидите там и сега ще има един по-специален подарък на Jump Event, след като ги чупите честата. Ще има един по-специална награда, освен наградата от сървъра, т.е. каква е наградата за Jump Event, като го спечели? Първо място Kit Leader, другите места Kit Creeper. Еми, да. Jump, и освен тези китове, които той ще спечели да може да си вземе, дадения победител, аз ще му дам ето този последен ред, който виждате. Значи той е съставен от Full Ender Dragon Kit, меч, и тук е честплейт, гащички, бутушки и каска. Всички тези работи той ще ги получи, плюс един бонус не легендарка, имах 7, сега ще остана с 6. На легендарка и 16 Ender перли, чрез които може да избяга в PvP, примерно, когато е затруднен и да, вие се знаете, няма смисъл да обяснявам. Скоро свършва този евент и всъщност между другото, капитан, ти ще споменеш ли? Само ще напишеш чата, освен там за... Ванки, какво прави тук, бе? Какво? Остана, бе. Стои на джампа. Кой, бе? Брат, ти нормално ли си задел? Между Ти беше другото... забрал да сложиш фенс, беше открит. Стига, бе, пак ли, бе? Между другото, Даш, капитан, искам да спомени там в началото на джампа, преди да го пуснеш, че освен наградата от сървъра и аз ще дам награда на победителя. Чу ли? Да, да, споко. Аре, тук да сложа някакъв кит да се радва. Така, без да минимизирах малко. Нещо почна да ми лагва, не знам защо, снимам с Еми... 54 фрейма LTF. Би трябвало да снимам с 180. Трябва да си купиш нов комп. Знаеш какъв ми купа? Знам, бе. Еми, нормално е сега, смисъл... Да, това е много хора. Ето Warp Jump. Там напиши за победителя, ще има специален подарък и от Keeper BG. Боби, я телепортирай. Аз тук ти моля да влайвам, ето мога, така. Чайите се редят на спринт, всички поскачат готови, давай първа, втора. Да, аз добре, че сложих стената. Джъмпа представлява ето така. Първото ниво е доста лесно според мен, но второто вече става по-трудно, разбира се. Третото също и няма да продължавам нататък. И накрая просто не можете да ми... Аре, бате. Да видим какво ще си получи от тези сладори. Мисля, че вече ми са локна 60 фрейма, да. Лев на сървъра. Еми малко да ги сплашим, нали? Ау! Гадничко. Газняри. Я се оплаших. Да, аз между другото съм с бъдър такъв сет. 5, Ще 4. паднат всички. Глей се. Сега всички ми пишат какъв ще е подарък. Бре, бе, какво стана с това, бе? Какво стана? Сериозно. Ти го маркирай, Део. Аз не мога. Да им кой... Какво ще си получи, да им кой ще спечели този красив евент. Да, отстрани между другото забравя да кажа, че отгоре ето тук е. Чакай, успях. Отгоре, стана. ето тук, ще имат, 5, 4, 3, 2, 1 и давайте. Веднага това, гледай какво става. В момента води Headless Guy. Той винаги печели, ще видиш пак. Така, да им този каналът му е Мишмаш Крю, може да го посетите. Също така ми помолиха за реклама, също аз ще го кажа в края на клипа тези хора, които ми помолиха за реклама. Ванко води. Ванкча. Браво. Мен ще има рекламираш. Идеално, Ванкча посторява. Ванко е Headless Guy и Ванко. Да им какво ще направят. Ванко падна, драги зрители. Хедлес, Хедлес продължава, разбира се, този сладур. Хедлес падна.
Но все пак може да се изкачи и да продължи. Ай, Не, стига. не потикам. Да им какво ще направи. Хедлес води, разбира се. Ванко е на второ място до сега, само да кажа. Ванко продължава. И далече зад тях са към 20 човека. Нормално. Ванко падна и Хедлес Гай продължава. Да видим какво ще направи. Отива до недър нивото е почти и на фенсовете си издълба, разбира се. И аз бих се издал на тези фенсове, въпреки че съм професионалист. Но няма да споменавам. Та... Хедлес, аре, моето момче. О, ма чай, той Ванко изостана. Ванкич, Колко къде е, ти да това е затруднява. банкове. Бавен се. Добре. О, гледай, шорткът. Добре, браво. И двамата Не си на едно оттам ниво да променя. им кой ще е по-добър. И двамата паднаха в крайна сметка. За другия вен ще промени малко джъмпа, защото не можете и се Да, Хедлес да води. Да, така е. Идем. Браво Хедлес, Хедлес преминава нататък. Ще се опитвам да следя и двамата играчи едновременно. Ванко се затруднява още в началото, но ще видим какво ще се получи. Хедлес падна на... Хедлес падна ли? Vampire Не го видях Mask. как падна. Нищо. Ще се справим. Да видим Аз. Ванкич какво прави и той дойде при недър нивото. Браво. Чудесна игра от двамата професионалисти. Така, добре, браво. Добре, и за тях още са на Сент. То Хедлес доста... Къде отиди той, бе? Напред е. Его. Ванко изостава с едно ниво, но се надявам да го стигне. Няма. Напиши едно съобщение от Кипъра. Кипър е успехи на двамата на Ванко и на Хедлес от мене. Напишите. Чут ли се, бат? Аре, бе. Аре, пиши бе. Чакай, Сега, не го се Пича продължава и между другото, докато видим какво се получава, искам да кажа, че се надявам да Хедлес влезе в спечели. сервер. Да, Хедлес да ще спечели и Хедлес, разбира се, побеждава евента. Да, за сега Хедлес е първи. Само се момент, искам да питам колко пъти се упражнява умението и колко време е отделил си. Део... Напиши наградата от Кипър за Хедлес. Кажи му да стои тук. Че не мога пиша. Ей, пиши бе, Боби. Боби. Значи Ванко получава... бокса го изпреваря, бе. Не, Ванко. Някакъв са тъпа. Кой? Ето с Даймонд, така скаш. Трол... Профт. Нямам шанс. Напиши от Кипър за дано ти е харесва наградата Хедлес. Замина си. Нали написах вече, че получава и награда от нея. Да. Ти кому дай всъщност? Дах му един Full Ender Kit, една легендарка и там 16 перли. Един Full Ender Kit. Там меч, глупости, всичко. Ванко къде е? Ванко ето му. Той е на... И пайлок зад него точно. И след това е бокса 500. Така, да видим какво става. И на това ниво нещо всичките ги мъчи. Според мен трябва да се мине на спринт и аз ще покажа сега малко професионализъм. Троплей най-близо до топ. Опа, няма смисъл да показвам, тъй като съм аз най-добрия джампър, нали всеки го знае, няма смисъл да ви казвам. Пада на финала. Какво става? Някой отиде ли? Той вече победителя. За малко точно пада на финала. За Ванко, какво да му дадем? Ванко ще стои празен. Какво да го правиш, момчета? Жалко, че бях за него, тъй като... Я знам, Хедлес Гай много често получавам. Но ето, Trollplay е втори, драги зрители, той печели. Като за второ място и мисля, че няма трето, или? Има трето място. Ето го там, те са наредени по стълбички. Та за Troll аз всъщност Ender Chest ще му дам на легендарка. Напиши Кипър прави компромис.
За втория. М, И за първия и за втория по една легендарка им напишете. За втория и за третия, извиняй. Чути се. Ванков те ли беше, да? Аре, готов е. Large Force, да. То някакви чакалят на форса. За този сет си го пада, знаеш колко тук. Браво на пичовете. Къде отиват? На Warp? Форс. Force. Хайде към Warp Force. Този клип между другото става доста дълъг, но така е, да. Евент се Не, смисъл, то форса се стои вече малко става по-бавно. Форса. Искаш да се пробвам аз на този евент? Яре. Окей. Какво се прави главно? Трябва да минавам, те ли? Ага. Пия спитка. И в началото ти препоръчвам смисъл някакво на F5 да цъкаш и да не скачаш много, защото има правиш. Добре, да, на F5 съм. Пускай. Чакай сега. Добре, какво не ми го прави, бе? Леко ми засича, не знам защо, на 60 фрейма ми е локнато, не па, да е 75. Добре, идеално е те. Давай, пускай. Аре ще ми свърши спитката. Път ли се? Ето, може ли, бе? Бързо пускай. Добре, бе, за какво не мога да направя региони, бе? Дио, прейки ти е моето момче. Доста хора. Хвърлят айтеми, аз ще вземам, разбира се. Защото тук някакво се гличва. Аре, трябваш да кажеш Петър, както и да е. Правя. Гъчканица, нищо не се вижда, няма... Аз съм авка за малко. Така. ОМГ. Няма да читваме. Всъщност няма смисъл да се занимавам. Не мога, слаб съм. Признавам си. Тук съм. Какво стана? Нищо. Къде и продължавам да снимам. Ими тикат с някакъв сум. Да им... Ай! Добре, значи бокса ли води, не? Пайлок. Така, да им какво става на... Кое място? Кое? Big Boy? Не, кой води? Пайлок, да. Един момент ще спърпила за малко. Всъщност няма. Ще ви заглуша обаче за малко. Сега. Та заглуших за малко. Дело. Продължават. Лао, трябва да се говоря сам. Yes. Какво става? Продължава Пайлок. Добре, значи... Пайлога води. Пайлога продължава. Не знам, няма да му след него Хедлес веднага. Да, Хедлес веднага зад него. Да видим кой ще е победител. Те са 3 места отново, драги зрители. На първо място е Пайлок. Този пич. Знае зад него е Headless Guy. Така. Да видим кой ще се нареди на трето място. Обичам те и аз. Тъй, И трети от доста назад е. Да им дам малко айтем да се радват. Добре, значи плечето не ще са скапали. Така, тук съм между другото. Всичко казах каквото има да казвам. Тук и те... Волтрона се обърка, няма успей. Талк. Снимам в момента. What the fuck? Видя ли го това какво прави? О. Минава. И на трето място е Big Boy Bray. Това как се... Big Boy Bray и Волтрон. Съжалявам, момчета, имахте шанс да спечелите, но... Добре, значи сега снейкове. И сега идва ред на снейковете. War Event. За снейка няма смисъл да се включвам. Казал съм, че на този евент лично няма. Въпреки, че вчера бях първи, нали така? Нещо не участваше. Сега? Ами че не знам, че бязвам. Може? Снейка е лесен. Добре, няма да читвам.
такова и че предлагам някакво то снеки да спреш смисъл, защото няма смисъл някакъв 40 минутен клип 50. Всъщност да, става доста голям клип път и всъщност мисля изобщо да приключвам с епизода, тъй като не знам, няма смисъл. Не бе, 20 минути ще е добре. Доста... Да си честно? Еми, Да, 20, да бе, то 8 часа почнах, 8 без 5. Да, 20-25 минути е станал епизод. Надявам се да ви е харесал. Да, в накрая на клипа, да им забравя, разбира се, ме помолиха да направя няколко реклами и във всеки клип ще споменавам по един-двама човека, трима най-много, които нали, да им посетите профилите. Като за начало посетете профила на It's Captain Hero, да. Чут ли се? Не бе, честно, в описанието ще му е неговия профил, абонирайте се, аз лично ще го сложа в представените канали, защото той наистина заслужава. Дело, той не снима, иначе много и тъп, изобщо нищо не става от него. И... Обаче продължава да се спами така. Баме го. Надявам се епизод да ви е харесал, всичко стана много яко. Обаче, нали, аз не участвах, но какво да се направи. Влизайте в сървъра, забавляйте се с мене, играйте, всичко ще е прекрасно. Captain Hero в описанието, разбира се, профила му, Дело, ако снима и той ще е там. И едно момче също, WinnerBG, той ме помоли пича да го... то хакер ли? Еми не го знам, може да е хакер, може да не ме интересува. И да, приятно да ви хареса епизода. Нещо момчета да кажете за накрая. Еми... аз съм красив, аре. Окей, ти си красив, бате. И капитане? Еми, Дело е жал. Аз чупя, бе. Окей, чао чао.